Бяхте много близо до победата. Какво обаче не ви достигна в днешния матч? Ами, бих казал малко шанс при някои ситуации. По-добър завършиш удар, иначе ми ще се получи един интересен матч. ЦСКА е добър отбор и изключително приятен матч за нас. Лично като мое усещане, много хубаво да се играе в първата щица. Усети ли ти, че сте по-добри отбор от ЦСКА, тъй като създадохте по-чисти голи? Ами, първото време имахме малко проблеми, докато се напаснем с... Имаше някакви специфични неща в конфигурацията на ЦСКА, който изнесоха топката, но мисля, че като поправихме нещата, мисля, че мога да кажа, че доминирахме и през второто време и мисля, че заслужахме да спечелим, но мисля, че и ЦСКА също имаха чисти положения, но в крайна сметка добър мач. Каза, че е приятно да играете в първата шестица, а нещо повече мислили ли сте или поне следващите се? Ами, дай Боже да сме здрави. Ще мислим следващия матч и разбира се, нашата цел на целия отбор е да играем все по-добре с всеки изминал матч. Все пак мисля, че това, че сме 11 българи, е изключително престижно и мисля, че заслужава похвала. Слави отново показа, че може да продава своите таланти. Ти си един от талантите. Какво ще кажеш за Филип Кръстев и разбира се, да очакваме ли ти да поемеш по този път? Ами, за мен не искам да коментирам, искам да поздравя Филип. Изключително добър футболист, изключително добро момче и му пожелавам само да е здрав. Сигурен съм, че го чака много добро бъдеще. Благодаря.